Чистихте ли различията, които имахте с Иван Цветков? Не знам с Молчит Цветанов каква е ситуацията. Това, че те ни попаднаха в групата, създаде доста напрежение. Изчистени ли са тези неща? Ще пътуват ли днес с отбора? Специално те случаите са различни. Момчил Цветанов е нали, решение такова, на базата на неговото представяне. Докато за Иван Цветков, ние си поговорихме с него така мъжки на една среща. Всичко е изчистено. Той се готви и пътува с нас. Добре, благодаря, успех.